Господин Кишишев, защо се получава тази конфузна ситуация? Футболистите не могат да влязат в съблекалните, заобикаля се, събличат се в съблекална на 300 метра от основните. Ами защото нямаме договор за тези съблекални и за помещението, което е над съблекалните. Ние имаме договор за футболния терен. До преди няколко дена ние имахме оговорка с хората, които с наймодателите. Имахме оговорка да ги ползваме съблекалните, но за съжаление вече тази оговорка явно не върви. За нас не е проблем. Ще се събличаме в другите съблекални и ще играем мачовете там, на централния. Не е ли малко конфузно пред гостите? Конфузно е, но в края на краищата тази нашата община и в лицето на нашия много уважаван кмет Димитър Николов, вече е време наистина да се вземат сериозни мерки в тази насока. Вижда се, че и се чува и се знае, че не само ние имаме проблеми с базите, както чувам и борците, штангистите, боксьори, всички, които се помещават тук, имат страхотни проблеми. И апелирам, и наистина апелирам вече общината да поеме нещата в свое ръце и наистина да се опита да върне този спорт в града, защото всичко идва от там. Ние каквото и да правим, както и да се мъчим да направим, да намираме средства да развиваме някакъв вид дейност, нямаме ли бази, нищо не може да се случи. Сега е момента за апартамента. Сега е момента за апартамента. Палмите го обявяват и апартаменти дават. Палмсбет ти, правилата прочети. Палмсбет ти, правилата прочети. Апартаменти, много награди и още безброй изненади. 2021 година започва с 2021 специални награди от Palmsbet. Добре, кой е наймател в момента на съблекалните на тази постройка? Има други хора, сега фирмата не знам. Имат си хората договор, ние нищо не може да направим в тая връзка. С тях не може да се споразумеете? Най-вероятно се споразумеем, но въпросът пак не е това. Въпросът е, че общината трябва да си вземе единия или двата стадиона, или половин стадион някъде. И да се знае, че наистина има нещо, което е тяхно. А няма кардинално решение на проблема. Няма кардинално решение и тук го дъвчат от, мисля, че от 10 години. Особено последните 5 години е доста актуално. И само се водят някакви дела и така нататък. Добре, в чисто спортно-технически план, доволен сте от зимата подготовка, от това, което виждате? Днес също Хаско, предните контроли? Доволен съм, за сега нещата вървят добре. Момчетата са съвестни, треньора е изключителен професионалист, но в крайна сметка тези мачове са за подготовка и за подготвяне за шампионата, така че там е важно. Въпросът е да няма контузии на този етап и треньора да си избере нужния състав за първия матч. Това е най-важното. Няма се осигурени, Куба? Ми имаме някакви финанси, не мога да кажа, че е цветущо положението. Справяме се за сега до някъде. Ами добре, успех тогава. Благодаря.